На нейно място се появява улица Рикштрасе. Сега тук минаваме по едно малко мостче и отново отдолу под нас е старото корито на река Дунав. Така изглеждала реката още в древността, така изглежда и до днес. Това е била плавателна бившото министерство на войната на император Франц Йозеф. Виждаме статуята на Радецки. Това е фелдмаршал Радецки, който е служил до 8. Ако се гледате на стената, ще видите глави на войници. Това са различните родове. Така стои сградата до сега. И продължавайки и Франц Йозеф пожелава тук да се настанят такива известни сгради, като например вляво. Това е музей на приложното изкуство. Какво ще рече приложното изкуство? Това значи, че тези предмети за ежедневна употреба са с качество на произведение на изкуството. Тук вляво са моделите на виенските мебели. Виена е била известна 19 век с мебелите си от извито дърво, мраморни масички, плетени стола, изключително елегантни мебели. Някои от кафенетата в старата част са обзаведени все още с такива мебели. И българите са си поръчвали мебели от тук, по поречена река Дунав, от Русе, Свищов са си поръчвали ето тук. В този музей вляво е и първата в света вградена кухня. Това означава, че в миналото кухните са били много голямо помещение и там е имало печка, шкафове и така нататък. Една австрийска архитектка прави една вградена кухня, за която всички жени сме и много благодарни, защото на малко място ние имаме абсолютно всичко, от което се нуждаем. Няма нужда да тичаме наляво надясно. Този модел е тук в музея на приложено изкуство. Строен само за музей. Тук не е била никаква друга сграда. Мейни жилища на мястото на отворената парцела, където има възможност да се настанят тези хора. Това са палатите на богатите хора, които идват тук, купуват си парцели и си построяват техните къщи. Йохан Штраус и до сега има всяка вечер концерт в 8:30. Всяка вечер. Самите музиканти са облечени в барокови облекла и си една много приятна, весела атмосфера, защото се свири само Моцарт и Йохан Штраус. Да. Ако погледнете тези сгради в ляво, ще видите, че всяка една от тях има малко по-различна архитектура, но пък на височина всички са еднакви. Когато махат стената, Франц Йозеф дава възможност на този, който има достатъчно пари, да дойде тук и да си купи парцел и да си построи палата. Идват банкери, индустриалци, търговци, много еврейски семейства. Всеки, който има достатъчно пари, идва тук и се настанява близо до императора. Това е станало преди 150 години. До ден днешен няма никаква промяна във външния вид на сградите, защото никой няма право да ги променя. Извикали си тогава най-добрите архитекти, най-добрите художници вътре. Вътре има салони, които са прекрасно украсени, защото те са си канили оркестри да им свират, когато имат гости. 330 палата на първа и втора линия имаме на тази улица. Сега се движим по така нареченото Корсо. Между Шварценберг плац и операта е мястото за разходка на богатите и красивите тогава. Това е било Корсо и те всъщност са показвали, че имат достатъчно пари, за да не работят. И така, Корсото е било място за разходка, да видиш няколко, пък ако пък и императора мине с неговия фиакър или файтон, както фиакър му казваме, и поздрави хората, за тях е било голямо удоволствие. Сега тук имаме отново тези сгради, но те са, някои от тях вече са превърнати в хотели, други са дадени под наем, но семействата, собствениците все още са си
нали, техни собственици. След малко, просто трябва да кажа и един друг интересен факт. Какво е направил Франц Йозеф с парите, които той събира от продажбите на парцелите? Той прави един фонд, с който построява операта, двата музея, парламента, театъра, кметството и университета. Всички тези сгради той ги построява с парите от този фонд, който той взима от богатите, които идват тук да се настанят. И така, Виена има този облик на повече от 100 години. След малко ще видим операта, която е построена от двама австрийски архитекти и е открита в 1868 година с Дон Жуан на Моцарт. Да, сега, така както се движим с колегите, в дясно това е Виенската опера. Вечер има различно представление, както ви казах, залата 2000 места, има различна цена на билетите, даже има и билети по 3 евро, но те са за първостоящи. Ако нямаш толкова пари, може да дойдеш един час преди представлението и ако имаш късмет от тези пари, да присъстваш на представлението. Така че е помислено и за тези, които нямат толкова средства и те да се порадват на това удоволствие, защото операта е храма на музиката в Виена. След малко в дясно се появява тази желязна ограда. Това е Зимният дворец на Хабсбургите. Зимният дворец, който ще видим в края на нашата панорамна обиколка. В дясно, ако погледнете зад оградата, е Моцарт. Това е статуята на Волфганг Амадеус Моцарт, който но идва в Виена, когато е на 20 няколко години и тук 10 години живее и си има 5 опери, създава и много музикални произведения, след което тук умира в Виена. Сега в дясно, както казах, е Хофбург, един град в града, мога да кажа, а в ляво е площад Мария Терезия с двата музея на изкуството в ляво и на природата в дясно и пазарчето в среда. Вие посещавате Виена в един много изключително важен момент за католиците. Това е Адвента. Адвент значи очакването на Рождество Христово. 4 седмици преди Коледа се откриват тези пазари, които са началото на това очакване. Хората се веселят. Тези пазари не са за туристите само. Те са си за самите хора, които с най-голямо удоволствие ходят след работа да пинат пунш или греено вино, да се видят с приятели. Сега стават срещите между приятели, роднини. За самите австрийци това е много важен период. От една страна е религиозен празник, от друга страна и човешки празник и те просто се събират някой път по пазарите, някой път вкъщи, в зависимост от това как се, но тези пазари ще са до края на годината, след това изчезват като изметни светла, за да се появят отново до година по същото време. Те са само тези няколко седмици. Сега, пътувайки с автобуса по Рингштрасе, в ляво ще видим, се появява вече австрийския парламент, също строен по времето на Рингштрасе. Архитекта решава да построи парламента в стил на древногръцки